Стой, Вия! Стой, козел! Какво искаше да ме изоставиш в Чернобил ли? Ти лук ли си? Не съм искал да изоставям никого. Патрулът тичаше след нас. Той отдавна вече изостана, а ти се караш и караш. Да. Здравейте на всички приятели, с вас отново съм аз, Вячеслав Исмаилов или Вия. И днес съм ви подготвил нещо необичайно. Това може би е склад за ядрено реактивно гориво, който търсихме през цялото това време. Да, приятели, това е продължение на предишния епизод и ние сме в Чернобил. В предишния епизод намерих документи, които разказваха, че горивото за летящата буханка наистина е могло да се съхранява в складовете на Чернобилската атомна електроцентрала. И ето това е един от складовете. Не е толкова лесно да се намери входът там. Но сякаш там е празно. Имам карта на ЧАЕЦ и около нея има много изоставени складове. Не можем да претърсим всички, но някъде със сигурност трябва да има подсказки. Не можем просто така да влезем вътре в тези радиоактивни хранилища. Но ето какво е странното. Тук има езеро, което не е отбелязано на картата, а в района наистина няма нито едно езеро. Но в секретните документи има куп информация за аномалии, чертежи на складовете и това, че в тях се е произвеждало гориво за летящи автомобили. Затова в това таинствено радиоактивно езеро днес ще се занимаваме с магнитен риболов, за да разкрием всички тези тайни. Вие, ти какво, болен ли си? Почти ни уби патрула. А ти смяташ тук още и с магнитен риболов да се занимаваш? Да, трябва да намерим тайните. Трябва да разберем какво може да има вътре в радиоактивното езеро. Виж го само колко е зловещо и страшно. Виж, тук може да има нещо полезно. Още един гайгеров брояч. Невероятно. Лут ли си или какво? А какво? Радиоактивни отпадъци. Наистина ли? Той може да бъде опасен. Как разбра, че това е радиоактивен отпадък? Тук има знак за радиация и буклук. Какво говориш? Какъв радиоактивен отпадък, моля ти се? Какво изобщо означава това? Това означава дефини опасен за живот. Не, тук няма нищо опасно. Тук има куп полезни неща. Виж, ето, яки, защита от радиация. Тази униформа предпазва от радиация. Искаш ли? Не ми трябва. Тя е лежала в радиоактивния буклук и значи вече е напълно пропита с радиация. Така, ето да. Ти си тъп, операторе. Това е глупост. На мен ми трябва нова униформа. Моята се износи заради велосипеда. Не искам колелото ми да стане радиоактивно. Хора, пишете в коментарите. Опасно ли е да се движиш така из зоната на отчуждение или не? Ако не ти трябва, аз ще го нося. Вече е друго. Сега съм като истински сталкер. А този твой радиоактивен буклук, това са глупости. Да, хора, сега съм под защита. Няма защо да се страхувам от радиацията, нали? Който разбира, който е експерт, нека напише в коментарите. Чуй, виж, тук има някакви весла. А това още една форма ли е? Не, виж, нещо гумено е. Това какво е? Това лодка ли е? Това е лодка. Невероятно. Вие, тя е цялата пропита с радиация, не я пипай. Замълчи. Имам план. Ще използваме тази лодка, за да ловим с магнит точно в центъра на радиоактивното езеро. И ще намерим находки, които са били скрити от нас дълги години. Виж, тук дори има помпа. Защо има такъв странен метален вкус? Добре, това не е важно. Вие, я се успокой. Защо? Разбираш ли, че ако това са го изхвърлили, значи е пълно с радиация. Напоено е изцяло с радиация. Всичко това е било радиоактивен отпадък. Да, мъкни малко, виж. Тук дори има гайгеров брояч. Вярно, малко не работи добре, но може да се настрои. Да, има. Нещо работи. Засъска. Така. Ето така изглежда неутрално. А тук, колко? Колко? Чуваш ли? 3300 микрорентгена на час. Това малко ли е? Не знам. Хора, напишете в коментарите. Така че при лодката има 3000 микрорентгена на час. Добре, хайде да се заемем с магнитния риболов. Но първо ще я напомпаме. И така, давай. Операторе, Айс. Да, магнитен риболов на радиоактивното езеро. Днес със сигурност ще разберем всички тайни, които крие радиоактивната вода. Напред, операторе. Днес ще измерваме радиацията директно от лодката. Ще се занимаваме с магнитен риболов на радиоактивното езеро. Какво? Да започваме ли? Хайде да хвърлим тук, да видим. Нещо има, нещо се закачи. Момчета, колко много мехурчета! Тежка е мамка му. Не просто тежка, а направо страшно тежка. Гледай, нещо се появява там.
Или е червено, или бяло. Желязна врата от автомобил. Леле, мамка му. Вау! Невероятно. Тя е червена и много тежка. Само я погледнете. Червена врата от камион. Това със сигурност е врата от пожарен камион, който е участвал в ликвидирането на катастрофата в Чернобилската АЕЦ. Това наистина не е просто някакъв граждански автомобил, а врата от някакъв стар камион. Тези, които са ликвидирали онзи ужасяващ радиоактивен пожар, са наричани ликвидатори. И всичко, което е свързано с тях, е супер радиоактивно и супер опасно. Но как тази врата, как тази пожарна кола се озовава тук? Хайде да измерим радиоактивния фон при нея. Тук фонът е леко повишен, но по-скоро неутрален. А на вратата? О, леле! Тя направо излъчва силен фон. Тя е направо ужасно радиоактивна. Това означава, че в това радиоактивно езеро със сигурност има части от автомобили. Точно това търсим, за да разгадаем тайната на радиоактивното гориво и летящия бус буханка. Хайде да хвърлим на малко по-различно място. Ето там, например. Ще хвърлим магнита. Ето. Аз нещо съм целият мокър. Всичките ми ръкавици са напълно мокри. Момчета, как мислите? Това не е ли чак толкова опасно? Който наистина разбира от цялата тази радиоактивна работа, нека напише в коментарите. Тихо, тихо, тихо. Усещам. Имаме находка. Тихо, да не се порежа. Ого, да не обеднея. Да не обеднея в смисъл, да не се облъча. Лаборатория 402. Невероятно. Това е някакъв знак. Но мисля, че това е една от лабораториите на комплекса ЧАЕЦ, която е била някъде, явно, тук наблизо. Възможно е точно в тази лаборатория да се е произвеждало радиоактивното гориво. Момчета, със сигурност сме на прав път. Трябва да търсим още нахопти по тази тема. Ще хвърля магнита там. Отлично. Чувствам някакво закачване, но не е голямо. Възможно е това да е още една находка, която ще намерим в Чернобилското езеро. Невероятно. Какво е това? На пръв поглед бих казал, че това е някакво обикновено ръждясало желязо. Но, първо, помня къде се намираме. А второ, вижте, тук има някакви странни надписи. Тя мирише много странно, някак химически. И тук има някакви такива разкъсани, ужасни зелени петна. И те са по целия корпус на това. Това не е някаква обикновена ръжда. Възможно е това да не е нищо друго, освен част от реактор, която е била използвана за... Охо! Когато извадих тази находка, в нея има някакви странни, ужасяващи петна. Ами ако това е част от реактор, която е била използвана за утилизация на радиоактивни отпадъци, приятели. Сега ще го проверим и това. Първо ще проверим водата. Виж, да, от тези странни петна наистина има лек радиоактивен фон. А от тази джаджа... От тази джаджа излъчва радиация. Здраво, ей богу. Ще я оставя на страна. Надявам се всичко това да е безопасно. Май тази радиоактивна лодка малко протича, а тези водорасли, надявам се, не са радиоактивни. Но как се лекува от това, приятели? Май днес все пак съм поел малко радиация. Ако знаете как се лекува от нея, пишете в коментарите. Аз съм целият мокър. Операторе, как мислиш? Тази екипировка ще ме спаси ли? Мисля, че тя отдавна е цялата облочена, а и ти си целият облочен. Да, не, всички тези находки, радиация, това разбира се е готино и яко. Но трябва да разкрием още повече тайни. Да разберем какво става тук. Странно е, неясно. Знаеш ли, усеща се леко, но определено усещам нещо на магнита. Какво? Какво? Почакай, какво е това? Някакви жици ли? Странно. Обикновено жълтите жици означават, че имат защита от радиация. Я да видим на къде водят тези жици. О, там има цял куп от тях. О, какво е това? Бръш. Момчета, това е подводен дрон. Представете ли си? Това е като камера, само че подводна. Възможно е с помощта на това устройство някой вече да е изследвал същото това езеро. Някой да е знаел нещо за него. Веднага да е усетил, че е подозрително. Нека аз да опитам. Май взех таблета със себе си, нали? Глупак. Какво ще правим сега? Аз взех таблета си, за да се свързвам с различни устройства. Как ще намерим пътя към вкъщи сега?
Но ти имаш телефон. Хайде, ще се свържа с него. Хайде, дай телефона. Не. Дай телефона. Няма да ти дам телефона. Искам да се свържа с подводния дрон и да разбера какво е записано на него. Да, ще намеря таблета. После моя дрон. Дай го насам. По дяволите, жалко за таблета. Беше хубав. Наистина имаше GPS, навигация и всичко. Добре, хайде да се свържем с подводния дрон. Да видим. Така? О, да, слушай, нещо се открива. Явно на този подводен дрон има флашка. Но как така се озовал под водата? Хайде да видим последните записи. О, виж, наистина работи. Ето. Явно това е дъното. С водорасли и с лоша видимост. И всичко това е пълно с радиация. Виж, тук навсякъде има някакви отломки. Изглежда като отломки от някаква сграда. Ами ако на това място преди не е имало езеро, а лаборатория, която са разрушили и наводнили, за да скрият всички улики. Затова я няма на картата. Навсякъде има знаци за радиация. Всичко това изглежда зловещо и го забелязвате от време на време. Все едно има някакви смущения на дрона. Възможно е тези изкривявания на видеото да са свързани с радиацията. Много силният радиоактивен фон влияе зле на техниката, включително и на подводните дронове. Виж, там освен знаците за радиация и куп странни неща, има някакъв съндък. Мамка му, не разбрах какво беше това. Някаква аномалия ли? Аномалия? Но дронът се щупи. Дронът спря да подава каквито и да било сигнали. Все едно нещо радиоактивно, странно, зловещо го нападна. Давай още. И може би това е по някакъв начин свързано с онази кутия, желязната, малката, която видяхме. Хайде да опитаме да я намерим. Да, вие, още ли не си разбрал? Ако тук дронът е имал смущения, това означава, че тук има много повишен радиационен фон и е опасно да се стои тук. Да, какво говориш? Направо си идиот. По време на ликвидацията на Чернобилската катастрофа, там имаше дронове. Истински роботи. Немски. Ти си глупак, те се повредиха от радиацията. Да, нищо няма да стане, успокой се. Там, някъде в тази посока със сигурност има още някакви тайни. Пълно е. И мехурчета излизат. Да. Сега трябва внимателно. Внимателно. Издърпайте. Внимателно. О, виж, там има нещо. Внимателно. Уоу! О, момчета, невероятно. Само вижте, ето това е находка. Възможно е тук да е бил Чернобилският патрул. Те са охранявали нещо. Само вижте този автомат. Това е АК-47. Оригинален, въпреки че и той е покрит с някаква странна радиационна ръжда, която видяхме и на предишните находки. Невероятно. Всичко това потвърждава, че тук наистина е имало някаква тайна лаборатория, която е била охранявана от някого и някой много не е искал чужди хора да проникнат тук. Или може би този автомат е потънал заедно с останалите тайни, които крие това радиоактивно езеро. Невероятно. Това вече придобива малко опасен обрат, но нищо. Трябва да продължа в посоката, в която хвърлях магнита. Там има все повече и повече интересни находки, така че ще хвърлям все натам, защото там наистина има много интересни неща. Много странно усещане. Тежко. Направо... също много тежко. Трябва. Оп. Невероятно. Какво е това нещо тук? Някаква странна сфера, зелена, може би радиоактивна. Знаеш ли, виждал съм подобно странно нещо в документите, които намирахме преди това. Наричаше се някакъв артефакт. Възможно е с помощта на това нещо да са добивали радиация или да са се свързвали с някаква странна радиоактивна сила. Хайде да измерим радиационния фон на това нещо. Ето го, моят Гайгеров брояч. Да. Радиоактивното езеро продължава да излъчва радиация. Какво друго да прави? Уоу. Чувате ли това? Направо е трудно да се говори. Много е шумно. Невероятно. Това е сфера. Някакъв артефакт е. Много радиоактивен. Значи има много енергия в него. Той създава много колосален заряд. За да, например, се зареди гориво и може би на негова основа са използвани някакви реактори за производство на гориво. Бях прав. Вие, ако наистина е толкова радиоактивен, махни си носа от него, иначе и той ще пострада. Да, вярно е, да. Това е малко опасно. Ще го сложа при останалите находки и ще продължа с магнитния риболов. Чувствам, че сме на правилното място
И днес ще разкрием тайните на тази странна, зловеща, радиоактивна лаборатория. Всеки път, когато хвърлям магнита в тази посока, усещам как се закачам за тези буклуци. Разрушените метални конструкции, които видяхме на подводния дрон. Да, държа нещо. Да, нещо изваждам. Уау! Какво е това? Някакъв блок с уреди. Да, виж, тук пише. Електроблок на лаборатория 402. Експериментален образец ESEM EVM CES. Невероятно! Виж! Промени в радиоактивността, някакви датчици. Това е блок за управление на нещо. Всички кабели вече са изгнили. Възможно е това да е свързано с... тук има някакви бутони. Да, промяна на радиацията. Възможно е с помощта на този блок са контролирали радиоактивното облъчване на нещо. Например, облъчването на горивото. Да го направят по-ефективен, да го направят по-издръжлив и сериозен. Възможно е именно в тази лаборатория 402 да е била разработена летящата буханка. Възможно е там да са били разработвани летящи автомобили и гориво за тях. Защо съм толкова сигурен в това? Защото за да полети една кола е необходимо колосално количество енергия. Повярвайте ми, разбирам за какво говоря. Така че сме на прав път. Хайде да хвърлим още един магнит там. Трябва пак да намерим някакви улики, снимки, документи или нещо такова, както миналия път, за да разберем на къде да продължим. Да, усещам, че нещо идва. Точно така. Нещо тежко пак. Много тежко. Проклятие. Вече ми е познат този цвят, момчета. Странна, необикновена ръжда, остра металическа миризма и вижте странни, неразбираеми зелени петна по целия корпус на желязото. Това най-вероятно е поредната част от реактора. И вижте, отново се появиха тези странни, неразбираеми петна по водата. И най-вероятно всичко това е заради реактивното гориво. Всички тези части на енергоблока. Те са се занимавали с обогатяване на гориво за летящи автомобили. Невероятно. Сигурно това е бил някакъв таен съветски експеримент, който са правили точно в лаборатория номер 402. И ние намираме все повече и повече даунсайдства, че тази лаборатория е била унищожена. Разрушена умишлено, за да се запазят всички тези тайни. Да, вие вече прекали, вече намерим много интересни и необичайни неща. Хайде да си махаме от тук. Тук е опасно да се стои. Да. Намерихме много доказателства, че съм бил прав. Сигурни сме, че под нас има изоставена, наводнена радиоактивна лаборатория. Но това не е достатъчно. Трябва да разбера на къде да продължим, какво да правим, какво да търсим. Така, ето този път нещо леко. Ето, нещо излезе. Някаква чанта или... Чуваш ли, това прилича ли на онази кутия, която видяхме с дрона? Не? Мислиш ли, че е нещо друго? Чуй, прилича. Тук пише аптечка, трудно се вижда. Но това е стара съветска аптечка. Такава използваха сталкерите, за да се лекуват от радиация. Между другото, момчета, не забравихте ли да ми напишете коментари, вярвате ли във всичко това или не? Може би сте забелязали нещо, което аз не съм видял? Може би знаете точно къде в зоната на отчуждение да отидем, за да намерим цялата истина. Така че, пишете вашите коментари. Хайде, разопаковаме и да видим какво има вътре. Това е направо ужасно. Наистина е зловеща, страховита, сталкерска аптечка. Не знам, може би тук има нещо. Може би това трябва да се изпие, за да се излекуваш от радиация. Ти как мислиш? Изпи, бъде! Позната миризма. Айде, отвърни се. Да, това сигурно помага срещу радиацията. Слушай, какво има тук? Какво правиш? Миришеш лошо. Това е лекарство. Това е лекарство против радиация. Нищо не разбираш, виж. Тук течността е с някакъв странен цвят. Виждаш ли? Нещо е странна. Възможно е и тази аптечка вече да е радиоактивна. Добре, дявол да го вземе. Хайде, правим още едно хвърляне. Да върви под дяволите твоята радиация. И хопа. Направо усещам нещо. Да, тежичко е, тежичко. Пак части от реактора или нещо такова. Не, слушай, виж, железен съндък. Малък.
Железен съндък. Прилича на това, което видяхме на дрона, нали? Тук нещо е написано. Изчакай. Какво? Проект 458. Летяща буханка. Чуваш ли? Казах ти, че това е някак свързано. Хайде на брега. Ще я разопаковаме. Там ще видим. Да, търсих това цял ден. Търсих го цял ден. И всичко е вярно. Хайде, веднага на брега. Веднага. О, да. Колко е приятно да стъпиш на твърда земя. Така, сега трябва да разтоварим всички находки и най-важното – съндък. Хайде да го разопаковаме. Явно са искали да се отърват от този съндък. Тук има много повреди от ръжда. Така, но виж, тук вече е скъсана ключалката. Може би от времето, от ръждата или нещо друго. Но трябва някак да я отворим. Олеле. Касета. Ненадписана касета. Тук нещо е изтрито. Но на такива касети по съветско време записваха най-различни материали. Тук може да има данни, записани видеозаписи. Как са създавали тази буханка? Как са създавали реактивното гориво? И къде да търсим нататък? А това, виж, това е диктофон. Той е по-съвременен, не е от съветско време. Но тях са искали да ги скрият заедно, искали са да ги унищожат едновременно. Никога не съм виждал такива диктофони. Може би този е устойчив на радиация. Старши научен сътрудник на секретния отдел Коваленко. Резултати по проект 485. Чули? Резултати по проект 485. Това е летяща буханка, май. Този запис показва какво точно се е случило. Слушаме нататък. Проект 485 се премества на друга по-защитена научна станция поради силно радиоактивната среда. Координати 51-30. Чули? Казаха нещо за силно радиоактивна среда. И координати, приятели. Така че имаме следа на къде да продължим по тези координати, които чухме тук. Ще намерим следващото място, където са провеждани експерименти. И може би там ще намерим останки от летящата буханка. Или ще разберем къде точно се намира тя. Или може би в следващото видео ще пуснем тази касета и наистина ще разберем как изглежда тя, къде е била съхранявана. Може би тя все още е някъде наблизо и ще можем да намерим истинската летяща буханка. Или може би още повече тайни, свързани с радиацията и тази зона на отчуждение. Ако искате продължение, харесайте това видео. Съберем ли 10 000 харесвания, веднага ще видите продължението. Казвам се Вячеслав Исмаилов или Вия и приключенията те първа започват. Напред!